Здравейте отново, скъпи приятели, за въпроси от нашата електронна поща. Още един въпрос на Радостин Георгиев, който е свързан с представянето на Мерцедес през тази година във Формула 1, като много пъти правим аналогия между старта на сезона тази година и онзи през 92-а година с двойните победи на Менсъл и Уилямс. Въпросът е в това, че тогава смятахме и сме оговорили неведнъж, че колата на Уилямс беше на светлинни години пред останалите. Къде се крие тайната сега за успеха на Мерцедес, при положение, че може би техният автомобил не е толкова пред останалите, пред Ферари в частност. Значи, в огромна степен успеха на Мерцедес тази година се дължи на перфектния начин на работа на отбора като цяло и на пилотите в частност, защото те успяха да вземат практически максимума от възможностите си в всеки един от първите пет кръга от шампионата с настройки, с прецизно изграждане на стратегията, с един добър в някаква степен предварително изграден план на съперничество между двамата пилоти. И да, имаха и по-добър шанс, но обикновено късмета идва при силните, защото това, което стана при Бахрейн, беше чиста проба късмет. Но това, с което те побеждават, наистина не е чак такова голямо техническо превъзходство, което има техния автомобил над този на Мерцедес, а по-скоро точно тези дребни елементи. Те не допускат грешки в нито един от дните на състезателните уикенди. Започват добре в петък, след това успяват да пренесат добре настройките на автомобила, да ги развият за събота. Единият пилот, другия пилот, зависи от това кой как се чувства в колата. Вдига тежима в финалната фаза на квалификацията, доколкото има възможно. Нищо, че Ферари има превъзходство като максимални стойности на работа на цялата задвижваща система и в крайна сметка печелят с тази хармонична работа, докато на техния фон това, което става в Ферари, в стратегиите, в развитието на колата, изглежда доста, доста хаотично. Тъй, че има разлика между това, което виждаме при Уилямс през 92-а, Уилямс през 92-а бяха наистина светлини години пред останалите. Там и в пилотско отношение също имаше много ясно изразен приоритет в полза на Менсъл. Окей, Патрезе не беше лош пилот, но Менсъл след всичко, което беше се случило между него и Франко Уилямс в 86-87 година, изобщо в един дълъг период от време на тяхното общуване, имаше пълния приоритет. Патрик Хет управляваше по един превъзходен начин технически отдел. Адриан Ньюи беше човека, който изгради аеродинамиката на колата. Тя просто беше много над останалите. Сега не е така. Сега просто дори моментите, в които се видеше, че Ферари има възможност за по-добро представяне, това не се случваше. Така че сега големия шампион, водач на цялата структура на Мерцедес е Тото Волф. Според това, което се вижда, той прави наистина една великолепна работа. И Хамилтън и Ботас, разбира се, са на изключително ниво, но начинът, по който ръководи отбора и го развива Тото Волф, е забележителен. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.